което отваря нова страница за българската танцова сцена и за цялата танцова общност, както у нас, така и по света. С огромна чест и вълнение днес приветстваме в България световните шампиони по спортни танци, вдъхновители за хиляди млади таланти по света, както и нашите страхотни професионалисти от Dancing Stars. Нека да ги аплодираме. Те са малко ще завладеят сцената и ще бъде наистина магично. Искам да отправя най-искрената си благодарност и към всички, които направиха тази магия възможна. Благодарим на нашите безценни партньори, без чиято подкрепа нямаше да бъдем днес тук. А това са Angel Estate, за това, че вярват в силата на културата и танца. Аплодисменти за Angel Estate. Даскалидис за тяхната изключителна подкрепа и доверие. Elite Travel, които направиха възможно пътуването на нашите шампиони, и Infinity Dance Team за тяхната отдаденост и за тяхната страст. И разбира се, огромна благодарност за човека визионер, който със сърце работи за развиването на танцовото изкуство. Моя партньор в Dancing Stars, един човек, на когото много се възхищавам. Моля вашите аплодисменти за Атанас Месечков. Ако мога пред всички вас тук да споделя аплодисменти, той ги заслужава от всякъде. Цялото това събитие, той го организира с невероятно хладнокръвие, с невероятна визия, с невероятна страст. И ако мога да споделя пред всички вас нещо много лично, какво научих, сега ме питаха от една телевизия, какво научих след толкова месеци в Dancing Stars от Наско Месечков. Научих нещо, което мисля, че ще помня цял живот. В началото аз имах много притеснение, защото никога не съм била танцорка, но много обичам да танцувам. Ама само ще говоря, няма да танцуваме. Между другото, виж, още имам един белег от поддръжката, ето погледни го на светлината. Какво искам само да кажа? Наско повярва в мен и в един момент, когато това спря да бъде само танци, а стана буквално спортна акробатика, той ми казваше, давай, ти можеш. И аз си помислих буквално сега, като идвах към залата, ако нещо се беше случило с мен и бях станала звездичка преди Dancing Stars, аз никога нямаше да знам на какво съм способна. Но твоята вяра в мен и това, че ти ми повярва и всеки път ми казваше, давай, можеш, и когато плаче, когато исках да си тръгна, когато се чувствах в ниска точка, ти винаги ме подкрепеше и ми показа, че когато един човек сложи неговото доверие в теб, стават наистина чудеса. Това ме направи по-добра майка, да вярвам на моето дете, направи ме по-добър лекар, да вярвам на моите пациенти, направи ме по-добър журналист, да се доверявам на моите гости. Искам да ти благодаря за това, ще го помня винаги. А ти сега какво правиш? Аз имам още да кажа. Добър вечер, дами и господа. Аз няма да ви отнемам много от времето. Благодаря за тези аплодисменти. Тук стои една велика жена, доктор Неделя Стонова. Нека да аплодираме нея, защото тя заслужава, мина през много трудности, за да грабне титлата на Dancing Stars. Всички присъстващи тук на този ивент, дори съм без думи, защото ще видите нещо, което е специално за вас. И то е специално от световните шампиони по спортни танци. Такова нещо не се е случвало в нашата страна. Аз съм сигурен, че ще си тръгнете с емоции, които ще останат дълго във вас. Така както ние, когато танцуваме и вие ни аплодирате, го помним дълго и искаме пак да го направим. Днес в едно предаване ни питаха какъв е този вирус. Този вирус е неизлечим. Защото когато танцуваш за публиката, няма по-хубаво от това. Първото място в Dancing Stars няма да ни донесе нищо. Първото място на състезание няма също да ни донесе нищо. Но вашата любов ни носи много.